Здравейте хора, днес ще снимам, как сте разбрали от предишното видео, как да се направите канал в YouTube. Първо влизате в YouTube. Така. Отвърлям го. Първо трябва да имате профил. То вече изписва и абонатите. Така, да влечем той. Това не е моето име, да знаете. Влизаме, натискаме буквата, нали? Горе за профил влизаме в канал. Така. Не са моите имена, моето име е Димитър Славев, така че. Добре, ще се върна, когато съм направил нов акаунт, нали? Чакай само да видим тук. Тъп! И сега се връщам. Така направих. Писах. Където? Ето го, YouTube. Така. Сега ще се пишете този имейл. Аз също се го пиша. Не, този е ваш, който създадете. Така. Влизате и влизате в YouTube. Така. Добавяне на друг профил. И пишете това. Както ви е имейла, който са създали новия си акаунт. Така. И 8106 Москва. Объркал съм. Така ще създам на профил. Така, напред. Пишете си данните. Чипче, продължи. Така. Той се е създал. Така. Нищо. Влизате, натискате пак тук. Така. Тук ще е името Леон. Фамилия. 2 създаване. Безплатно. И тук почвате да качвате видеа. И това беше от мене. Абонирайте се с камбанката. Това го казвам, защото още не съм направил интрото и аутрото. Така че до другото видео.